Маркет е българска верига магазини с над 30 години опит в търговията, предлагаща разнообразие от продукти на конкурентни цени. Със своите физически обекти в Русе и онлайн магазин ttmarket.bg, веригата осигурява удобен достъп до над 30 000 артикула, включително перилни и почистващи препарати, козметика, парфюми, домашни потреби, стоки за бебето и детето, за домашния любимец, лакомства и много други. Онлайн платформата ttmarket.bg предлага изключителни промоции и отстъпки на водещи марки, както и специална селекция от над 500 български продукта с гарантирано европейско качество. Благодарение на партньорствата с доказани брандове и зареждане на големи количества, ТТ Market може да предложи своите продукти на ексклузивно ниски цени. В нашата Фейсбук и Инстаграм страница обявихме награди, осигурени от Maybelline. Участието в играта не беше обвързано с покупка и беше достатъчно да харесате публикацията, да я споделите публично и да тагнете 3 приятели. Като бонус, участниците в играта можеха да напишат повече от един коментар и с това да увеличат шанса за спечелване на една от 5 награди, осигурени от Maybelline. Maybelline New York е една от водещите световни марки за декоративна козметика, част от козметичния гигант L'Oréal. Обичана заради качествените си продукти, достъпни цени и стил, вдъхновен от модната сцена на Ню Йорк. Продуктовото фолио на Maybelline обхваща всичко необходимо за един завършен грим. От фондютени, основи за грим, коректори, спирали, червила, гланцове за устни, сенки и други. Освен разнообразието си, Maybelline е и бранд, който постоянно се развива. Все по-висококачествени, веган формули и модерни визии. След като стотици от вас участваха в нашата игра с награди, днес е време да изтеглим тук на живо 5 печеливши, които ще спечелят подарък от Maybelline. Спиралата за мигли на L'Oréal Maybelline New York Colossal Bubble придава мигновен обем и дълготраен ефект без слепване и натежаване. Благодарение на иновативната си четка и лека формула, тя повдига и извива миглите за впечатляващ и изразителен поглед през целия ден. Сега, след всички тези уточнения, е време да преминем към нашото колело на късмета и да изтеглим 5 победители. Завъртаме колелото. Първия печеливш е Рени Илиева. Така, да видим следващия. Следващата спирала отива при Танита Иванова. Така, следва спирала номер 3 и тя ще бъде собственост на Бела Бени. Четвъртата ни спирала подарък Colossal Bubble отива при Северина Николаева. И последния печеливш от нашата томбола, който ще спечели най-новата спирала на Maybelline Colossal Bubble, е Стефка Карамфилова. Честито на всички победители! Ще получите съобщение от нас с подробности как да си получите наградите. Показваме отново имената на всички. Рени Илиева, Танита Иванова, Бела Бени, Северина Николаева и Стефка Карамфилова. Още веднъж честито от нас, ТТ Маркет!